Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Добро утро! Добра стига между закуската и обеда. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. От Варна до Петрич и обратно. Един хубав диагонал, който ми изпълва с много емоции и отговорност. Всички знаем много добре, че Варна е най-фестивалният град на България. С най-знаковите и неповторими фестивали, които в други градове няма. Но напоследък Варна се превръща и в столица на мюзикъла. Защо ли? Само като ви изборят тези 6-7 заглавия и щяхнете. При това съм сигурен, че някои от тях не сте успяли да гледат. Защото така бързо се появяват и изчезват. Исус Христос, суперзвезда. Йосиф и неговите брати и там пъстраманите. Много дълго заглавие беше. Но като прибавим към това и котките, Зоро, граф Монте Кристо, тримата мускетари, да пееш по дъжда и ето преди броени дни, още звучат аплодисментите на публиката, която повече от 5-6 пъти изкара теорите на бис, моята прекрасна лейди. Сигурно си спомняте, както и аз си спомням с носталгия, времето, когато Варненски театър беше в един златен период, когато тази моя прекрасна лейди препълваше филиала на театъра по обясними причини. Не само защото беше постановка на Гриш Островски, но в нея участваше вечният знаков символ за аристократизъм и благородство Димитър Хаджиянев. До него му партнираше Данил Мишев, а двете гърли на Варненския театър, Дафинка Данилова и Бистра Марчева, се деляха. Едната беше по-убедителна в първото действие, другата във второто действие, но имаше един знаков момент, в който излизаше една стълба и по нея слизаше най-скъпия туалет в историята на Варненския театър. Една рокля с пъти. Още много мога да говоря за Дафинка Данилова и за Бистра Марчева. Ето доживяхме да видим и мюзикъл. По същия текст. С една неповторима музика, един много пъстър актьорски състав. Приятно ми е, че точно днес едно ехо от тези предпремиерни спектакли ще ни накарат да се вълнуваме с един от актьорите. Всъщност, дали актьор или певец, вече не знам. Пламен Георгиев. Такава оресия има, че почти във всеки мюзикъл играе, а е уж актьор в драматичен театър Стоян Бъчваров. И младия диригент, с който имах удоволствие да ви представя малко преди нова година, Цветан Крумов. Затова от ваше име си казвам, си позволявам да ги поздравя с добре дошли в уюта на Минути за култура. Здравейте! Благодаря. Как усещате аплодисментите? Пламене? Аплодисментите са много хубаво нещо. Означава ли, че си свършили добре работата? Не, означава, че публиката е доволна. Тук мога да отворя само една скоба, че бързия ритъм на работа не винаги довършва работата. Винаги остава малко още, което може да се донаправи. А ние работим на доста кратки срокове в момента, така че някои работи не могат да се доизпипат. Това означава ли, че няма необходимата хармония между актьорско майсторство, певческо майсторство и танцово? Означава. За мен е поне означава. Защото аз пак казвам, не съм певец. Аз имам някакво музикално образование. Да, нарочно не го уточнявам. И правдоподобно. Да, но използвам театралните си приеми и театралния начин на пеене доста често, но винаги казвам, аз не съм певец оперен, нито какъвто и да е. Си танцора, ме така да танцуваш. Е, този път ме накараха, вярно е. Аз затова казвам, блесте просто със своите танцови качества, в кавички. Маестро Крумов, между другото, не съм сигурен дали това е първото ви заглавие от мюзиклите, на които сте диригент, или поредното? Второто. Второто. Първото кое беше? Лелята на Чарли от Оскар Фелцман. Да, но не на Варненска сцена, на друго място сте били. На друго място, така, да. Какво е да усещаш актьорите пред себе си, певците, в същото време публиката и да дирижираш едните и другите? И най-накрая да видиш колко много публика има и как реагирам. Тъй или иначе, Пламен сега е до мен, ако може да го похваля.
че просто той е разкошен като движение, като реакция на диригентския жест и абсолютно все едно е певец. Още малко, нали, трябва да доразвие гласа си и би станал още невероятен. Още няма подели с палката. Да, просто е страхотен. Всички останали също бяха на много високо ниво, както казва и той. Сроковете са ни кратки, но ние направихме нещо, според мен, много голямо, особено с това, че музиката на композитора Фредерик Уоу не е лесна. Той използва много семпли, запомнящи се мелодии, които са много така динамично и сложно оркестрирани. И в целият този екшън, който се случва на сцената, смея да твърда, че всички участници бяха на много високо ниво. Добре, същият мюзикъл на Бродвей, невероятен успех. Филма с много оскарски награди и какво ли не. Това може ли да попречи на възторга на публиката, като гледа Варенската постановка на Нина Найденова? Аз предполагам, че има разлика и между варненската и бродвейската публика. Мисля, че варненската публика не е по-проста от бродвейската, а обратното. Щом публиката аплодира и се радва, това означава, че в края на краищата се получава нещо добро. А пък Нина Найденова е режисьора, с който се работи прекрасно. Защо ти казах, Одеве, за кратките срокове? Защото моя прекрасна лейди, така се нарича спектакъл, да. Моя прекрасна лейди, а не моята. А защо са махнали? Не мога да кажа, но така, да такова е заглавието. Моя постановка. Прекрасна лейди. Тази постановка е направена буквално за 12 дена. Риск печели, риск губи. Не. Това дори не е и риск. Това е игра ва-банк. Или ще стане, или няма. Трябва да стане. Няма или. Трябва да стане. Защо? Защото е копродукция между Пловдивската опера и Варненската. И Варненското ТМПЦ. Да. Така да го наречем. Но си е Варненската опера. И основните действащи лица, по-голямата част, са пловдивски солисти. Атанас Сребрев, Светослава Момекова, Евгений, те са от Пловдив. Те са го играли този спектакъл. И за тя беше лесно. Да, а останалите, които влизаме в спектакъла тук, сме в ролята на догонващи. А имаше ли кастинг за тези други роли? Това не знам. Това не знам. Аз гледам разпределението така, на табло. Категорично не искаш, че ти трябва да бъдеш бащата на Елайза. Не съм, нито съм се борил за това, нито съм правил някакви постъпки. Видях просто на таблото заповедта, на която пише Алфред Долитъл, Пламен Георгиев. Това е всичко. Ако може да вметна, че аз и режисьорката решихме да натопим Пламен с тази задача. Защото добре се изявява в другите неща. Точно. Като да. Дадеш от България от старо време и стигнеш до... Тук е друго. Тук е друго. Тук е изпитание. А там удоволствие. Да, там може да се каже, че е удоволствие. А какви са ви впечатленията от солистите, маестро? Какво да кажа? Страхотни професионалисти, които реагират на всякакви промени, които текат по време на подготовъчния процес, по време на репетициите. Променяхме много неща. Променяхме темпа, променяхме текстове. Претърпя известни промени в сравнение с пловдивския оригинал. И всички реагираха много професионално и просто съм очарован от тях. Добре, като закачи това нещо на сцената на Летния театър, където пространството е много по-артистично и много по-обемисто. Как ще изпълните пространството? Може би ще се наложат известни промени относно мизансцена, разполагането на декора и, като казах, декор,
Така сега е момента да кажа, че режисьорката Нина Найденова по един много умен начин е направила така, че постановката да прелива от сцена в сцена и да няма никакви паузи между промяната на тези сцени. С падането на чиги, с постоянната промяна от ситуация в ситуация, едните влизат, другите излизат. И точно това ще бъде проблема за летния театър, който съм сигурен, че ще го решим. Там няма чиги. Не. Като отваряш дума за колегите и, както Цветан казва, аз му викам маестро, защото той си е маестро, диригент. Само да вметна, че такива разкошни колеги, като тези тримата, Наско Сребрев, Евгений и Светослава Момекова, аз рядко съм срещал. Земни, контактни. А този Звездев с холивудско минало. Сребрев? Да. Аз не знам. Аз знам, че е снимал в български филми, къде е магия и така нататък. Но аз подхождам към хората нормално, като към човек. И се оказва, че и той е такъв. Земни хора, контактни и професионалисти. Аз просто свалям шапка и на Наско, и на Момекова, която е невероятно момиче. Така обаче нещо невероятно не пира в мене и си позволявам това откровение. Защото във всеки мюзикъл има поне една мелодия, която ти се забива в главата, дали ще фантомът на операта или не знам че какво, и ще го тъмникаш непрекъснато, дори неподозирани моменти. За мен е много важно толкова рано, мога ли да поставя задача и маестрото да ми помогне, за да дирижира изпълнението на Пламен Георгиев? Пламене, има ли музикална фраза, отказ от моя прекрасна леди, като всеки си страникам? Защото аз спомня от варненската постановка на театъра, било ми готино, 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 но не мога да пея. Не искам да изгоня телевизионните зрители, а пък ти умееш да пееш. Е, ти ще го докараш. Това готиното, то е на Илайза Дулитъл. Няма значение. Нещо, което си сигурен, че ще запомни публика, ти си го пее. Место помагай. Сигурен съм, че Пламен вече има предвид какво може да демонстрира. Това е началото на втората, третата поява на Алфред Дулитъл, и това е Сватбата. И какво пее там? Която започва с: е, няма как ще се оженя, дин-дон камбаната ще би, дай пак да сръбнем, яко да гръмнем, на църква после ме води. До тук стигат? Ох, не ми стига до тук. Няма да изгоним телевизионните зрители. Ако подритвам, ти ме гръмни. Ако попръцвам, шут и ме хвърли. И такива неща има. Всичко има вътре. Пък аз съм запомнял. Знаеш ли какво казва в един определен момент Илайза Дулитъл? Когато е на конното състезание в Аскът, сцената завършва с: ди, размърдай си газо! Боже, трябва да слагам точки в тези моменти. Но аз неволно си спомням театралната постановка, с която изпратихме Бистра Марчева на Софийска сцена. Репликата беше на Димитър Хаджиянев към нея: не си отивай, Лиза. То беше в буквален смисъл в пиесата, но беше отнесено и към нея. И тогава публиката издригна в аплодисменти и пореха да хвърчат цветя. Това беше последния спектакъл в Варненска сцена. Не си бил тогава още в трупата на Варненския театър. На следващата година пристигна. Така, ще има ли гостуване с моя прекрасна леди на други сцени? Може би Пловдив да зарадвате, летния, античния им театър. Може би София НДК, където обикновено гостувате ли в музикалния театър? И как смятате? Маестро, говори ли се? Предполагам, не, още няма още такива слухове, но
Предполагам, че трябва да видим как ще тръгне въобще живота на тази нова постановка. Аз съм сигурен, че ще има много проспериращ живот, много зрители. И даже искам да приканя зрителите да дойдат и да се насладят наистина на тази магия, в която може би се повтаря много пъти в интервютата си вече, че това е, как да го кажа, магията на случващото се хубаво нещо в животите на хората. Това, че всичко е възможно и това, че винаги човек може да излезне от неприятна ситуация и да има положителен край, което вдъхва надежда на всички хора. Как една цветопродавачка може да стане лейди? Да. Как може да не я различат във висшето общество? Един хубав преход. Обаче публиката е свидетел на цялата тази подготовка и се залива от смях. Да. Надявам се. Определено се залива, да. Така си благодаря за тези откровения о актьорин, певец и танцор в същото време. Само забравих да те попитам, беше ли жестока Сечанова като хореограф на този мюзикъл? Не, напротив, имаме много добри отношения с нея. Ме те критикуваше, че не си достатъчно пъргав. Не. Справаше се с всичко, така ли? Първото, което и казах, викам, аз притежавам невероятни танцорски умения. И те каза, добре. И с балерините съм така. Те ми се смеят, аз ги развеселявам. Правиш опит да полетиш в стил арабеск? Обикалям ги като Шантов. Нека да бъде хубаво. Надявам се, че до премиерата ще успея да приобща телевизионните зрители с другите герои от този мюзикъл. Дай Боже да имам възможности с самия постановчик и с звездите Звездев и другите солисти. Сребрев. Но няма значение дали е Звездев или Сребрев. Той си е звезда. Писаха го и Звездев. А, може би са сбъркали. Сигурно са сбъркали. Може би са сбъркали. Така, случва се. С него ще изчистиме нещата на любото гостуване. Обещавам на зрителите. Не е толкова важно как се казва изпълнителя. Важното е какво показва. А Наско Сребрев играе много леко. Много леко, много финно. Е, той има и физика, има чар, обаяние. Момекова е по същия начин. Как не ги е срам? Е, лека е, с такова хубаво чувство за хумор и с такова излъчване, че просто да ти е драго. Така, в ритъма на този мюзикъл на мен ни беше готино. Но слагам точка на вашето гостуване. Благодаря ви, че уважихте поканата на Минути за култура. Уважаеми телевизионни зрители, успях да разговарям с диригента на постановката «Моя прекрасна леди» Цветан Крумов, нови диригент във Варненската опера, и актьор, певец или танцор ще съдите вие, като го видите отново на сцената о Пламен Георгиев. Кирил Спруф им благодари от името на зрителите. Желая ви всичко добро, уважаеми телевизионни зрители. Очаквайте с нетърпение след събота и неделя новото гостуване в понеделник. Знам кой е, но няма да ви кажа. Бъдете в напрежение и в очакване. Благодаря ви, че бяхме заедно. Останете с телевизията на нашия град Черно море. Вълнувайте се.